Здравейте, днес ще снимаме клип за безопасно движение. Ако сме с кола тук, ние сме без предимство. Ето го знака за не предимство. И трябва да изчакаме пътниците, които идват отдясно. Това тук е знак за пешеходна пътека. И тук не може да пресечем, а по-напред има пешеходна пътека. Ако сме с кола, тук сме с предимство напред и надясно, ако искаме да завиеме в надясно по бура нагоре. Тук е забранено паркирането, а тук ако си с кола нямаш предимство надясно. Видяхте малкото видео, което бях снимал. Това са част от пътните знаци, които трябва да се спазват, правилата. Те са много и всичките трябва да се спазват, че да няма толкова катастрофи за напред. Катастрофите трябва да се намалят. И младите шофьори като мен, сега че взимаме книжки, трябва да караме предпазливо, уместно, да караме в ограничението, да не превишаваме скоростта, да спазваме всички правила по пътищата, да не отнемаме предимство. Всъщност като цяло това е призив към всички, не само за младите шофьори, ами и за хората, които карат коли вече от много време. Трябва да са предпазливи на пътя, да спазват правилата, да не карат бързо в града, да се кара с ограничение. Много важно също, че да е безопасно, когато караме, да не се разсейваме докато караме, да не си гледаме в телефона, да сме съсредоточени в пътя и в колата. Също много важно е да не се пие алкохол преди да се кара кола. Дори малко да пинеш, застрашаваш нечий живот. Не да си кажеш сега ще пина малко и нищо няма да ми стане. Под никаква форма, когато си пил алкохол, не трябва да се качваш в кола. Трябва да сме предпазливи и умни, докато шофираме. Трябва да бъдем разумни, предпазливи, да намалим скоростта, за да запазим нечий живот. Да караме в ограничението, не да си кажеш сега ще дам газ на колата и ще стигна 10 минути. По-хубаво карай по-бавно и стигни предпазливо, отколкото да караш бързо и да не се знае дали ще стигнеш изобщо. Проучванията показват, че загиналите в катастрофи на пътя са пъти в повече от загиналите във всички войни от последните 100 години. А това означава само едно – да се кара предпазливо и да се спазват всички правила. Това беше от мен, Стоян Кръстев. Благодаря ви за вниманието.